Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Car for Sale Simulator. Както виждате, доста от нещата вече са завършени на 100%. Обаче за жалост трябва абсолютно всички неща да са на 100%, за да пуснат апдейта. Така че най-вероятно днес за последно ще играем на тази карта и с тези неща в играта. В момента е 18 декември, когато аз снимам това видео, вие ще го видите някъде около 10 дни по-късно. А пък аз на 4 януари се прибирам в България. Не мога да бъда на 100% сигурен, че до тогава ще са готови, тъй като все пак са празници и те са хора и най-вероятно няма да работят. Но аз след като си почина малко и вляза в кондиция отново с епизодите, да се надявам, че ще са ги довършили. Реално по-голямата част са я свършили от работата. Така че вие ако желаете още епизоди на Car for Sale Simulator, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това имате още няколко дни време за лимитираният коледен мърч, който съм направил. След 31 декември той повече няма да бъде пуснат за продажба, така че ако някой се интересува, линк към него ще откриете долу в описанието. А сега да продължаваме с играта, като предният път ударихме 2 милиона. И това, което ще гледам да свърша днес като работа, е да си разширим нашият магазин. Отваряме, здравей Чочко, ти продължаваш да чистиш. Аз мисля, че ще мога да потъркам тази кола, о да, цапала се. Днес няма нито маркет, нито аукцион. Какво безобразие. И се надявам това с нацапването на колите вътре в магазина да бъде фикснато. Сега разбирам да ги оставя отвън, ама... Да, продавам вътре и тя цялата да е мазало, е няма как. Още 27 experience points и нашият работник вече ще може да чисти коли. А ние сега да се хвърлим към квартала и да видим дали ще намерим нещо за купуване оттам. Това Audi може да струва някакви пари. А, мех, 15 000. Проблема е, че не намирам абсолютно нито една кола, която да надхвърля 50 000. Много, много лошо. А! Това тук може да бъде нашето спасение за деня. Добре, нека се спазарим за 50 000, надявам се. Добре. За 51 800 трябва да се навиеш. Браво, бабке! Имаше щети, така че направо към сервиза. От тази кола можем да направим горе-долу двойна печалба. Ако имаме готини клиенти, разбира се. Ако ли не, пак ще сме на някаква печалба, но... Малко по-така мизерна. О, ама тя си е бая очукана. Майсторе, айде бе, ще се стъмни. 10 секунди и приключва деня. Рип, утре ще я продавам. А то е до 8 всъщност. Добре, имам време и да я пребоядисам. Красота. Давай бързо и една снимка да направим, докато е светло. Добре, и я паркираме ето тук. Да я заредим догоре. И пускаме за продажба. То цената, до която можем да качим, е 95 000. Айде. Винаги на най-скъпото ще продавам от сега нататък. Защото видяхте как миналият път някои клиенти бяха готови да дадат дори повече от парите, на които съм я пуснал. Но тъй като не мога да кача над тях, се очертаваше да я продавам малко по-евтино. А, чудно. Ще направим пари. Има маркетплейс. Направо към него. Добро утро, успешни млади хора! Имаме супричка, която ще я офертираме за 60 000. Да, добре, 62. Не иска да сваля, не иска да сваля. Еми, айде, айде. Оу! Ламбо! Хубави пари! Можем да свалим 28 000, което значи, че за 321 000 долара трябва да се навие този. Готово. Взехме си и ламбо, което обаче има малко щети, така че в сервиза. Оу май гад! Днес ще изхарчим много пари. Тук може до 398 000 да свалим. А така... И още една Toyota Supra! А тези BMW-та за колко вървяха? Че не помня. А, ефтини са. Така, ау, много щети, много щети. 56 000. God damn. Дай я за 50. По-добра оферта! Ай, ти добре ли си, бе? Оф, имам пари. Имаме две Супри. И горе-долу изхарчихме 1 милион за коли току-що. Тази дори е с нитро. Пускаме ли се на състезания? Оставям я тук, защото няма къде другаде. Вече можем да накараме нашият работник да чисти. Направо златно бих казал. Имаме купувач на тази тук. Даже двама. Нека видим. Този 69 000.
тази за 63, добре. И имаме един трети, който не вярвам да даде по-добра оферта, но все пак. Айде де, приятел, ти направи цяло около светско пътешествие. 62, не. Айде към първия. Този ще го спазарим за 74 000 и си тръгва, гледайте само. Айде лека! Пътувайте останалите. Сега поне знам, че няма да ми се налага да чистя колите. Най-вероятно ще взимам по-малко експириенс, но живи и здрави. 15 000! Какъв беше този ремонт на тази кола? Майко мила! А тя тази тук с нитрото имаше щети, нали? Иначе... А, не! Няма всъщност! Еми, знаете ли какво тогава? Нека накараме нашият приятел да я изчисти. Той в момента отива да чисти другата, добре. Я да го видим. Изобщо изтърка ли я, бе, пич? Вау, той от километри да не се нацапа. Той не беше ли с други дрехи? О, да! Преди беше един потник. Сега като го апгрейднахме, му се подобриха и дрехите. Мога ли само да питам защо имаш пръстци по-големи от тези на Джак Грилиш? What the fuck? What the fuck? Той е желиран. Само че аз не получавам експириенс в момента, май. 42. Сега ще видим. Нека да откараме ламбото на боя. Мале, ретро колите са толкова скандални. Някога, ако мога да си позволя коли за милиони, определено бих си добавил една такава в колекцията. Добре, какво бижу само. Нека го снимам само, докато този не е дошъл да го чисти. И да го пуснем за продаване. Оу, първо трябва да го заредим обаче. И не получавам експириенс, но мога да чистя заедно с него. И така леко читвам. Ефтиното желязо вече стана скъпо. Продаваме само скъпи коли. Ламбо! Тук можем да се пазарим до 652 000. Вай. Айде! Супрата ми е изчистена. Така че да я разкарам. Предният път загубих една такава на състезание с залог. Надявам се този път да не я губя. Тази тук какво има? Оу, тя има много щети. Добре, тази ще я продавам. Но и тя има нитро. Така, майсторе, захващай се за работа. Поне частите са ефтини. Давайте и еросмицата. Все още нямаме клиенти. О, надявам се това с стъклото да бъде фикстато след пача. Защото много ме дразни половината да е червено. Така, боядисана е. Време е нашият приятел да я измием. Зеле! Да я заредим и качваме. Ама нещо не идват клиенти! 820 000! За тази тук, майко мила. Ето го и първият клиент, някаква бабка. Явно тежка милионерка. Що ми идва да гледа това ламбо. И тя е... Оу. Добре, все пак е... С само 170 000 отгоре на моята цена. Което е много добре. И аз мога да и кача с 40 000. Което ще рече 530 000. Половин милион печалба. Да го направим, айде! Взехме и пенсията на тази. Ще яде обелки от краставици до края на живота й. А сега... Оу, имаме купувач. Щях да тръгна към състезанията, но... Нека видим. 660 000, скандално добра оферта. За 710 ти е твоя. Още по-голяма печалба! Айде! Пътувай! 2 милиона и 300 хиляди. Направихме печалба от 450 хиляди само с две коли. И тези супрички ми зазваха без пари. Охо-хо-хо, как припуква! Я да видим срещу коя кола ще се пустим на гонка. Шкода, 600 долара, 200 долара. Това нещо, 160, е! Стигате, те са много мизерни. Еми, добре, нека се пуснем срещу този джип. Тъй като залогът е най-голям. Ще бъде ли на тъмно? Ми не. Дали ще спечеля първото състезание в живота си? Той е с дрифт кит. Би трябвало да набира по-бавно. Нека видим. Палим двигателят. Така. Айде! Газ, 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 газ! Айде, мачкай! Първа победа! Направо го изядох. Но печалбата беше наистина доста малка. Те останалите още седят, ама... Ооо! Как и светят в червено. Красота, красота. А то нитрото всеки път се пълни. Ясно. О, да. Автоматично се пълни. Значи няма защо да се притеснявам да си го ползвам.
А нашият пич работи дори през нощта. Е, това е. Браво, маняк. Айде да ходим да спим. Мама мия. Имаме аукцион. Ще отидем и на него. Само нека продадем другата супра. Тя е готова да я пребоядисаме. Той тя има такива червени светлинки отдолу по тваровете. Боц. А я чакай само да те видя. Ти си с ABS, това нещо, ESP, Turbo и Nitro. Ако имаш повече екстри от другата, другата ще продадем. Нека видим обаче. Ми, общо взето е едно към едно. Единствено тази няма Racing Kit. Но той се инсталира пък много лесно. Чудя се. Така или иначе не правя много пари от тия състезания, дайте направо да я продадем. Евентуално ако по-натам добавят състезания за повече пари. Той има и такива за 20 000, но мен малко ме е страх да се пускам директно на тях. Трябва да потренирам. Така, пускаме. И имаме време за още едно състезание. Малко е с гадни джанти тази, ама ще ги променим. Нека видим колко поредни победи ще направим с нея обаче преди това. Добре, има някакво ТТ тук за $600. BMW за 1600. И това изобщо няма да го гледам. Така, залогът е 1300. Никъде не виждам да пише, че си залагам колата. Той дори няма нитро. Директно се пускам. Снимайте, снимайте. Най-вероятно има и някакъв ачивмент за направени повече победи, който обаче със сигурност няма да взема скоро. Тъй като преди малко направих едва първата си победа. Палим. Тук между другото, ако си вкарам поне педалите, ще ми е много по-лесно за превключване. Айде газ. Аз и без това ще го скъсам. Опитва се, опитва се. Този път като че ли вдигнах по-висока скорост, 192 км в час. А той не е бил много далеч между другото. Бре, бре. Това беше без нитро. Със най-вероятно щеше да ме бие. Чакайте сега да почистим малко, че все още ни трябва точки. Следващото умение на нашия е да движи по-бързо. Това изобщо не ме интересува. По-скоро ще си вдигна умението за пазарлъка. Да правим повече пари. Ей, той офисът ми е затворен. Аз се чудя защо не идват клиенти. Какво стана тук? Къп е тоя трафик? Майчице мила. Това няма спиране. Видяхте ли ми спирачният път? Това са сигурно около 30 метра. Трябва да бъда внимателен. Ще се прибия някъде. Майко мила. Оттам чак и ехе. Почти при аукциона спрях. Еми, като гледам, няма да дойде клиент. Така че нека отидем на аукциона. И без това имаме безобразно много пари, които ще изхарчим съвсем скоро за оголемяване на нашият магазин. Добър ден, приятелю. Ето я и първата кола. Нямам интерес. Следва... Няма как да не играя за това нещо. Изглежда изключително добре. Взехме го за 150. Форт Ескорт. Не благодаря. И накрая е... Еми, поне си взехме едно Порше. Така, да видим с какво разполага то. ABS Drift Kit и Turbo. Имаме клиент, идваме. Маре колко бавно набира. И стоповете му малко са прецакани. Давайте госпожо, колко пари давате за нашата супричка? Ехе, много малко. Има доста неща. Не, по-скоро ще изчакам за някой друг. Ето тази лелка може да има повече пари. Изглежда по-охранена май. Нека видим. Аз съм забравил да ни налия гориво. Охо, това е нещо друго. 96-ти е твоя. Айде, пътувай. Не се нави. Чакайте, аз малко обърках парите. За 86 трябва да се навие. Добре, сега вече. Пътувай. А, така. Не знам защо качих с 20% от цената, като трябваше само с 8%. Мари как мърка. Айде, майсторе, задействай се по тази кола. Аз ще я снимам, докато я ремонтираш. Ох, ама трябва отзад. Камерата е много зумната отпред. А, може и странично. Давайте да хванем и бояджията. Въпреки че тя май няма проблеми с боята. А, има. Някъде. Готови сме и да я караме в офиса. Като ние тук сега ще имаме доста работа обаче. На български ще я пусна да си мисля, че е руска. 290 000. Красота. Сега ще затворим нашия офис.
и е време за промяна. Така. Бум! Официално вече разполагаме с повече площ и можем да разширим колкото си искаме. Премахвам тези неща. А дали мога да го преместя? Не. Хората утре няма да познаят магазина. Въй, ама то трябва едно по едно да го цъкам. Това ще отнеме адски много време. Знаете ли какво всъщност обаче? Дайте да преспим, че е много тъмно. Един ден няма да работим просто. То пък има аукцион. Как да не отиде човек? Явно само ще наливаме пари сега. Абе, тука подът защо пропадна? What? Ало? Аха, оправих го. Даде дефект плочата. И тази тук даде дефект. Ама значи... Следите от гумите още стоят. Добре. Въпрос това, мога ли да го местя? Мога. Така. Тази врата идва най-отпред. Всъщност, как да го направим сега? Ето така. От тук ще влизат колите, от тук хората. И от тук само стъкла, за да гледат. Тази кофа ще влезе вътре. Слагаме табелата тук. И това е. Тези неща ги продаваме. Сега, офисът ни ще дойде тук във ъгъла. Така, за да има максимално много място за колите. Добре, идеално бих казал. А обаче не е много право. Колата мога ли да я движа? Не, аз не мога да мръдна и това, докато върху него има кола обаче. Окей, нека сложим таван. Като трябва да сложим някъде стълби, защото ще има втори етаж. Аз коли мога ли да качвам на вторият етаж? Да, мога. С ето това. Ще го сложим в ъгъла. Ето тук, идеално. И стълбите, ето така. Те така обаче излизат от... Кадем? А! Ето това исках да направя. Имаме още време за аукционата, така че можем да продължим. Това е малко бъгаво. Ще стане като един огромен паркинг. Абе не бе, защо тук ми даваш да слагам? Мале, това е толкова бъгаво. Тук си играя с лего. Буквално. След малко започва аукциона и трябва да отидам. Ще купим някаква кола. Парите ще ми стигнат. Айде отиваме. После ще го довършим. Но ще стане много яко. Мех. Още една мех кола. Оу! Добре, ще играем. Ферари. Което не вярвам да мине повече от 300 000. Айде де, крутнете се малко. Е, не мина 300 000. Но пак ще ми останат доста пари за ремонт. Някой е много нагъл. И то жени. Добре, спечелих го. Ретро! И тук ще играя. Да си допълвам ретро колекцията. Готово, взехме я. Само че тази ще я пребоядисам, защото определено не ме кефи. Ти имаш ли проблеми? Нямаш. Чудно. Ох, как мъркаш. Направо ще те вкарам и ще си колата най-отпред. Заедно с Поршето. Но все още се дразня, че няма осветление. Така, готови сме с вторият етаж. Ау! Като ние тук обаче трябва да добавим тавани на това нещо. Ай. Знаете ли какво също? Искам да слагам ето такива големи прозорци. То е ясно, че няма как навсякъде да има прозорци. Тук ще добавим стени. Тук тези не ме кефят, защото не са цели. Ето това е друго нещо. Сега да го направим абсолютно по същия начин и от тази страна. Добре, тук ще хване малко от стената за жалост, ама какво да се прави. И от тази страна цялата ще бъде с прозорци. Тъй, сега това нещо ще бъде преместено ето тук. Ще трябва да купим още едно тук. От тази страна няма да мога да добавя, тъй като там е асансьорът, но ето тук можем да сложим едно. И тук още едно точно на прозореца. И то се стъмни. Ех да му се не види. Сега ще изпиша един огромен минус. Да, има маркетплейс. Добре, той си работи по всяко време. Няма проблем. В такъв случай, нека набързо довършим. А то, тук сега ще трябва да наредя малко вътрешни прозорци. Една такава готина врата към офиса. Бомба. Оу! Абе, мога ли да питам? Това черното защо се появи? Аз съм на врати. God damn, добавям врати. Въй, че съм шматка. Към какво стана тук? Само че това явно цялото ще бъде с прозорци. Тъй като и тук, и там много кофти се засичат. Ох, ама то ще стане грозно тук да има пък стена така. Айде.
стъклена цялата сграда. Модерна ще я правим. Максимално последно поколение. Няма да пренатъпквам магазина с коли, така че първият етаж остава с тези тук. На вторият вече ще можем да сложим малко повече. Като да речем тук, тук. Ето така, горе-долу равномерно ще гледам да ги слагам. Да, нещо такова. А това пространство ще го оставя така, все пак, за да могат да се паркират лесно. А не да стане пренатъпкано. Това обаче не ми дава да го центрирам. Може би ето така. Супер. Сега, дойде време да слагаме още прозорци. Има някакъв лак, когато ги поставям и това ме бави. Иначе ще ги наспамя доста по-бързо. Гледайте сега. Тук табелата ми пречи. Трябва да помисля какво ще направим с нея. Моля да я сваля. Ето тук долу. Мога. Добре. Не е зле. Реално закрива черното, така че или ще е черно, или ще е табела. И е време за финала. Поне за сега, като ние, разбира се, можем да я вдигнем още на височина сградата. И най-вероятно ще се случи. Но не мисля да прекалявам, защото пък няма да бъде реалистично. Така че максимум 4-5 етажа, даже 5 са ми много май. Ако добавят един мултиплеер на играта, ще е окей 5 етажа. Ама гледайте как почва да лагва. Аз слагам едно блокче за 3 секунди. What? То това сега ще ме забави така супер много. Той времето лагва обаче, което значи, че цялата игра. Ох, лагна и къде го поставих? Върху асансьора, чудно. Определено не знам дали ще ми издържат нервичките да вдигам още един етаж дори. Ох, вижда му се края вече. По-голямата част е завършена. Аз вече съм в играта от час и нещо. И май по-голямата част от времето съм отделил за построяването на новият магазин. Но този момент го чакаме от толкова много време. И мисля, че сега беше точният момент. Точно преди новият апдейт и новата година. Айде, раз, два, три! Готови сме! Останаха ни 500 000. Което значи, че преспокойно може да се пуснем до маркетплейса и да купим най-скъпата кола. А тези врати ще ги оставя да са постоянно отворени. Топалките идват тук, на първият етаж. Опаля. Тази обаче се продава. Така. На тези ретрото, даже няма и да ги продавам, просто ще ги кача на горният етаж. Добре. Давай. Как работи това? Ехо. Асансьор. Какъв е този клаксон за бога? Не. Може би ако я сложа по-централно. Ето така. Някъде бутонче няма ли това нещо? Я да се качим горе. Оле! То тук не може да се минава. Чакайте. Това нещо трябва да бъде изтрито. Ето сега вече би трябвало да може. Дап. Аха! Ето ги бе! Ето ги бутоните! Въй, притесних се. Викам, това е неработещо. И отивам да го паркирам ето там. Само да не изляза през прозореца, че е лошо. Добре. Чудно. Имаме си кола и тук. Малко пуст етаж, ама какво да се прави? Аз имам кола там. Сега да се пусна до маркетплейса, тъй като вече няма никакво време. И да попазарим малко. Какво ще си харесаме тук? Виждаме Росмица и от тези скъпите фиатчета. Така че красота. Ама знаете ли, че няма да ми стигнат парите и за двете? Еми я Росмицата взимам. Тук можем да свалим до 430 000. Готово. И евентуално, ако този ми свали достатъчно, бих могъл да я взема тази кола. Оу, никакъв шанс да ми свали, той я дава за 200. Лошо. Еми, живи и здрави. Все пак си тръгвам с една изключително скъпа кола. Днес душата ме заболя. Много пари бяха изхарчени. И е време да започнем малко по малко да ги връщаме. Поршето за 293 000. Утре ще продавам общо взето. Днес само ще ги пусна. Това май не е заредено обаче. Снимаме. 537 000 за ферарито. И Еросмичката ще успея ли за 10 секунди да накарам майсторът да почне да работи? Да, ще успея. Утре ще остане само да я пребояди. Самале, 20 000! 20 000 дадох за ремонт. Смърт, смърт! What? What? Майсторът се тръгна. А дали утре ще работи за без пари? Мале, ако ми кажете, че пак трябва да дам 20 000... Ще ме заболи душата. Добре, да се приберем. Колко по-яко изглежда сега. Айде да нункаме. Не искам да гледам. Мале, аукционче. Може да се пуснем. С нашите
мизерни пари, които са ни останали. Майсторите не работят! Това е скам! О, не! Много проблем и Дакар. А той е оправил! Та ли бе? Ехе! Добре, бъгнали сме играта просто. Оправил е колата за 2 секунди. Чистак барсак. Айде боядисвай и да те продавам. Ще успея ли да я вкарам назадна? То често казано през вратите за хората май ще бъде по-лесно да я вкарам. Айде тук. Точно това, точно така исках да изглежда магазинът ми. Зареден с скъпи коли. Нека снимаме и тази. И да видим как банковата сметка нараства безобразно много. Опа, горивото. Айде да, интернетът ли ми спря? 5 часа зареждам. 902 000. Готово. Имаме и една супричка, която си я ползвам за лична кола. Фаряме. Тази тук ретро количка, нека я вземем и да я пребоядисаме. То горната не съм сигурен дали не е същата, обаче ако е същата, ще я продадем. Нека я направим светло синя. Ето така. Не знам защо. Изглежда обаче, че е еднаква. За жалост. Ехе, колко клиенти дойдоха. Майко. Добре, аз тази само ще я кача горе, за да не се гледа. Няма достатъчно пространство. Абе, пич. А, той е горе обаче. Чакайте. Слизай. Обърках се малко аз. Мале, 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 как накалваха. 705 000. 726 000. Мех, ти си тръгвай. И ти си тръгвай. Ето тази ще я получи. 770 000, бързо, че тази ще си ходи. Мисля, че можех да й взема и повече пари, но написа, че ще си ходи и се шашнах. 346, няма шанс. 388 и тази ще си тръгва. Еми, тръгвай си пак сега ти. 425, ти я взимаш. За 460. Айде, давай, напускай. И за Поршето. 178, ти нормален ли си? Над 200. Първият над 200. 235, добре, айде, айде. Казах го вече. За 250 и 3000 трябва да ти я дам. Тръгвай си, господине. Готово, отново сме с над 1 милион. И тук що получих ачивмент за продадени 50 коли. И аз си стървах аукционът обаче. Еми, живи и здрави. Поне съм отново с капитал от 1,5 милиона. Което е много добре. Айде, ето така. Еми, хора, ние до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да сте доволни и да ви е харесал. Ако е така и искате да гледате следващият, възможно най-скоро веднага след като пуснат апдейта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И естествено, ще се видим утре. Чао, чао!